Да? На дъжда, ще спрете там сигнал. Порой, хората бягат, изнасят се на талази. На Антон му варя по вода. 12 минути, рекорд за тази витара. Браво, Антоне, ние вярвахме, че витарата е способна на подобно нещо. Ай, какво се прави? Хей, само искам да покажа батлючка, какво ми направил, така чадър ми направил. Трасето в началото какво представлява? Нещо страшно е трасето. Нататък нямам думи, неописуем ужас, ад. Значи, ада на офрода се стовари днеска в Стара Загора. Причинихме ужасни мъки на много участници. Виждам тук едно пачеро се мъчи. Майко. Виждаме потоци, реки. Браво. Това пъти се справя добре. Да, много добре. Виждаме и група смелчаци, там стоят под поройния дъжд. Евала на тия съдии, искам да кажа, всички съдии днес са герои. Всички съдии са герои, днес стоят под проливния дъжд. Колеги, отчестете съдиите, пусналите въщежат. Корая, момчета, евала. И 3, 2, 1, старт! Вижте уникалната машина за какво става въпрос.